Мина отдолу изчупя честа. И валица и всякакви безполезни айтеми. О, бога. Така, ще излизам вече. Няма какво правя така. Обрах всички айтеми. Да, навънка отивам. И след като отива къщата си, ще свърши този епизод. Фреймовете ми се стабилизираха вече. 30. Излизам точно на време, защото се тъмва. И шет, направих си една гора. Те ще пробвам да ловя една риба, за да си поправя глада. Малко бучета да си попълня. Тук мисля, че трябва да има по-дълбоко от две кучета и ето риба. Къде отиде? What the fuck? Къде? Къде е рибата? Къде? Ето я. Да, отивам в къщата и минавам пак на нормал. Защото се пуснах на нормал само заради спаунерите. Че ще трябва да ме изколат. Тук е един точ. И... Ох, дърт. Къде ми дърта, бе? И тая мастия пак се дала. Да, както как ще обеся. Така, само тая риба. Пускаме да се пече. И това беше крат на този епизод. Надявам се да ви е харесал. Така, този епизод стана сравнително дълъг, около 4-5 минути. Така. О, шит. Тук това не мога да се взема. Това е спаунър на новите мобове, който сигурно в 1.9 ще правят някакъв демидж. И тук си намерих слаймбол. Тук след като обера чистовите епизода ще свърши. Да. И тук си намерих нещо. Ето Diamond. Така мисля, че направих сега един от ачивментите, като намерих диамантите в мапа. Клок, часовник. И това е Enderman Spawner. И втори диамант. Това е Enderman Spawner, ще ушчупя, защото нямам точно да му да сложа. Така, готово, щупих го. Тук нещо. Кой има тук? Ето малко кол. Имам ли дърво? Няма. Да, добре, ще се кача догоре да взема дърво. И да си направя малко торчови. Всички спаунери да ги заградя с светлина, за да не се спаунват всякакви монстри. Ще приключвам епизода, така. Нагоре. Ето ме пак горе. Това мисля, че е Diamond, не знам, може. И си намерих карта с нашата автоматична фермичка. Готина е.
Така, дърво. Има ли дърво? Да, е тук дървото. Си направя точве. Ще оставя по ценните неща в честа и взема от чарко, си направя още малко торчове да слезна. Аре, така. О, шит, това да ще го лежа 1 час. Така. Мисля това да е краят на този епизод, защото става прекалено дълъг и ще трябва да конвертирам HD баг. Ще стане прекалено голям за VBOX-а. Но не знам, сега ще вляза в спалнера, ако е прекалено голям ще го отрежа. Така. Влизам навътре с малко точове. Този камък също не го трябва да го уверя. Така, навътре влизам. Така. Ето ни пак вътре. Да видим кои спалнери не сме заградили. Да сложа торчове на тях. Тук той е спалнер на я да видя очите на паците. Тук има обсидиан. Но понеже съм много умен, ще го взема този чест и съдържанието му и чупа дърво с кирка. Къде е това? Омага. Къде е? Омага. Не. Не тук. Сега ще се правя много хитър, ще го взема този чест. Като здравейте всички от VBOX 7. Аз съм Redman и това е трети епизод на Oasis Survival. И може да се струва малко променено. Разчистих. Взих малко санд, за да мога да си направя къща и докато правих това, пораснаха дърветата. Сега ще си направя чест и ще ида в една дупка, както казах в миналия епизод. Така. Четири дървета са пораснали, не съм използвал по-мил, като разчиствах. Дърветата пораснаха. След това трябва да разсаплингите да си направим чести да влезна в оная дупка. О, как лагна. О. Той лаг знам защо е. В следващия епизод ще го оправя. Айде. Лак. Така, остана последното. О, мога това да не порасна сега. Не знам.
И събрах, искам да събера още един стак санд, за да мога да си направя малко сандстон за къща, защото няма много камък и затова трябва да си направим мина. Да. Така. Сега да ви разцаплингите. Този, че се стъм, няма нищо. Така, тук има едно дърво, ще го взема. Ще се кача тук горе и тук да засея. И тая мастия пак се чува от другата стая. Ще я обеся. Ще я провеся на терасата. Ами на другата сутрин ще паднат цаплинги. Така. Да вляза в котината си къща. И така. Да излиза сега. Да видим има ли саплинги. Аре, ко стана, бе. Да, ето има и саплинг. Аре, падни, бе. Това там какво е? Не знам. Сега да вля, да си направя чист. И малко чаркол. Така. И това дърво ще го преработя и ще се крие умения айтем, защото ме дразни. Така. Ето го и чисто. Ще го сложа тук. Адмоки, бе. Това куче ме дразни. Така и тук ще го направя така. Поджит. Дупки има ли? Няма. Така, сега. Да оставя всички тези айтеми. Ще взема само малко санд, за да мога да си кача горе. Ще го оставя това, за да си направя чаркол. Ще взема този санд. И сега ако си направя чаркола. Аз имам малко, но няма да го ползвам. Така, 3 и целия лут, който имам. Всъщност имам ли месо? Нямам. Да, ще си направя още точве. Ето и да ида да видя кой има. Тук, както казах, може и да има лава. Да е закопан. Може да е капан за някои тъпаци, да ще влязат с всичките си айтеми да умрат. Ама сега ще видим. Влизам. Давай. Мага спаунери. Да. Ще ли се мисля, че ще ма килнат? Така. Уху. Има ли някой? Има. Шит. Не минавам написал, съжалявам с това, но тук сигурно има към 1200 спаунера. Да. Как ще се величаляват, има прекалено много спаунери и си намерих мело си.